Здравейте! Добре дошли в нашия онлайн магазин. Ще ви покажем как лесно да търсите в нашия сайт желаният от вас продукт. При търсене на продукт най-добре е да използвате функцията разширено търсене. Тук имате възможност да филтрирате продуктите по всяка от техните характеристики. Просто запишете желаният от вас размер, например 195/65 R15 в това поле, след което имате възможност да зададете допълнителна категория от падащото меню по-долу, като например зимни автомобилни гуми, гуми от конкретна марка, гуми със специално предназначение за джип, за микробуси или лекотварни автомобили, гуми за АТВ, гуми за мотоциклети и така нататък. При съответният избор се извеждат резултати само от групата и категорията, зададена от вас. Тук имате възможност за допълнително сортиране на продуктите по цена или име на продукта, като към първоначален екран на търсене можете да се върнете чрез този линк, при което можете да направите промяна в търсенето или да зададете изцяло ново търсене. Надявам се това да ви бъде полезно. В случай на затруднение винаги можете да се свържете с нас по удобен за вас начин, за да ви окажем необходимата помощ. Приятно пазаруване в нашия магазин и не забравяйте гуми-online.bg. Тук са вашите гуми.